началото на моята концертна дейност, няма да слагам младежките години, но може би някъде, да, 18-19 годишна. Значи това са, не знам колко, 40 и няколко години. 45, колко, не представя. Не помня вече кога съм роден. От миналия век съм. Не мисля за публика. Не мисля за публиката, мисля за произведението. Това е единственото, което един творец трябва да мисли. Не, не съм мислял за кариера. Искам да ви кажа, че аз мислех дали това, което съм научил, мога да го реализирам на сцена. Или дали това, което съм научил, ще се хареса, ще бъде прието. Цената е изключително висока. Дългогодишен труд, десетилетия. Дългогодишни търсения, които продължават още. И най-важното е всичко, което работиме, музикантите, изпълнителите, да бъде съобразено с великата европейска традиция. Аз съм син на хора, професионалисти в музиката и те са ме насочили, защото аз съм абсолютно сигурен, че те ако бяха видяли, че моето дарование не е достатъчно, нямаше да ме насочат. Защото те самите са минали по този трънлив път. Най-лошото нещо е да се насочи един млад човек, който няма достатъчно талант в това изкуство. Това е самоубийство. Иван Дреников сяда пред пианото на 5 годишна възраст. Като малък свири по 8 часа на ден. Казва, че не е трудно. 4 часа сутрин, 4 часа след обед. И така всеки ден. На 13 години получава първите си отличия, а на 18 и първото международно признание. Трета награда на клавирния конкурс Бозони в Италия. О, тази награда следваше учене. Не следваше кариера. Целта ми беше да мога да отида да уча в някаква от големите академии. Например, Римската Санта Чечилия, тя е изключително високо и с огромна традиция музикално образователно заведение. Не? В никакъв случай не мога да кажа, че съм отишъл бос, т.е. без някакви основни и бих казал задълбочени познания и възможности, които ми бяха предадени от моите учители в България. И най-много вече от първата ми учителка Вълчанова и специално от професор Пачо Владигеров, като мога да нарека своя духовен баща в България. Обучението в Санта Чечилия започва с часове при професор Ренцо Силвестри. Малко по-късно Иван Дреников среща своя истински учител, не много известен педагог, но с фантастична дарба за преподаване. Той беше Винченцо Витали. Той после стана академик. И след това пое и курса на Академия Санта Чечилия, който е курса за усъвършенство. Просто полека-лека не влезах в неговите виждания, неговите, бих казал, научни достижения в тази област и се потопих в неговия мир и опитах се да купа възможно най-много от това, което той ми показваше. Може би една от най-съдбоносните срещи в живота на Иван Дреников е тази с Артуро Бенедети Микеланджели, прочутият италиански виртуоз, един от най-големите пианисти на 20 век. Отидах при Микеланджели подготвен, но срещата беше съвсем случайна. Имах рецитал в Цюрих, чуме неговата импресарика и ме покани на негов курс за усъвършенстване в Италия, в Бергамо и в Бреша, в двата града. Бреша е родния му град. И той там ме чу, направи ми прослушване, което никога няма да забравя. И всъщност попитаме какво искам. Като беше много странен въпрос. Абсолютно знаех точно какво искам. Да. Какво търся?
по отношение на моята професия, по отношение на моето на изкуството, на изпълнителското изкуство. Аз му казах, ами майстро, аз цял живот съм мечтал да бъда ваш ученик. Микеланджели е имал къща на два етажа, в която неговите студенти са живеели безплатно. За обучението също не е вземал пари. Бил е изключително добросърдечен човек с голямо сърце. И практически след като той прецени моите дадености, ме покани да бъда негов частен ученик в неговия дом. След което обаче дойде другия период, в който аз вече започнах моята концертна кариера. Прибрах се в България, станах държавен артист към дирекцията, която е към Министерство на културата. Почнах да правя грамофонни записи, които му ги изпратих. И той тогава се раздвижи, предложи ми дори нещо, което аз съжалявам, че отказах. Една промоционална плоча на Deutsche Grammophon, аз отказах това нещо. Просто като млад човек не знаех, че това е толкова фундаментално важно за една кариера на един артист. И той казва всъщност следните думи. Ти записите си много хубави, но ти не можеш да останеш с тази малка фирма. И затова трябва да преминеш. Аз казах, не, аз трябва да уча още. Един изпълнител трябва да си реши техническите проблеми извън произведението. И ден на празно, аз и в моята преподавателска дейност, и аз самия, години наред съм се занимавал с техника, с технически упражнения. Обаче, те не са чисто технически, това звучи много грозно като дума това. Това е малко като йогите, концентриране върху физиологията, физиологичните процеси на ръката и на тялото. Ако човек не владее тези процеси, той не може да владее звука. И именно за това, значи, който е по-добре подготвен технически, той много по-бързо учи. Нали? Иначе се научава едно произведение и започва едно. Определени пасажи са трудни, определени моменти този род техника не върви, онази фраза не е със същия звук. Тогава работата става бавна, мъчителна и продължителна, да не кажа някой път почти невъзможно за разрешаването на определено произведение. Истинското формиране на репертуара, озряването на репертуара, значи тази творба или тази програма да е минала поне няколко пъти през сцената и да свира на поне няколко сезона. И знам сега, че тези изпълнители, които са много ангажирани, да кажем за 5 години напред, те една година въртат една програма рецитална, с един или два концерта за пиано оркестър или цигулка оркестър. До същото време те учат следващата програма, която ще бъде за по-следващия сезон, разбирате. Така че това, което те учат, има време да узрее, да се занимават сериозно с него, а не така набързо.
За мнозина репертуарът на Дренников не е голям. Той опровергава това с факта, че пред публика е изсвирил 21 концерта за пиано и оркестър. Редица негови изпълнения са аплодирани пък само в чужбина. С неизменен успех свири и най-различни програми – от предкласика до съвременна музика. Съвременето трябва да свириш определени стилове, но ти трябва да ги свириш така, знайки, че те са изсвирени стотици пъти от десетки други изключително на високо ниво, с изключителни дадености хора, изпълнители, музиканти. Значи, ето това е голямата конкуренция, това е голямото съревнование. Не мога да кажа, че четвърти Бетовен не е шлагерен концерт, а не е любим концерт на публиката. Употребявам тази дума в този смисъл. Но паза се да се присламча към стил. Не мога да кажа, че не обичам Моцарт. Свира Моцарт, свира Бетовен, свира и Шопен. Бемолната соната, Страдивария марш, съм свирал многократно на рецитали в най-голями зали. Но не мога да ви кажа точно, че имам предпочитан стил, в никакъв случай. Разбрах това някъде 80-те години, че вече съм навлезъл в голямата кариера, че свира с големи оркестри, с големи диригенти, че публиката ме приема, което е много важно, и че рецензиите са повече от положителни. Значи, това са трите фактора, които са изключително важни. По време на световната си кариера Иван Дренников е работил с 17 импресарии. Артуро Микеланджели го препоръчва на агенции в Германия, Испания, Франция и Швейцария. Големите успехи не закъсняват, а музикалните критици не скриват възторга си. Пианистът изнася 20 концерта в най-престижните парижки зали и свири с най-големите френски оркестри. Впечатляващо да свири с Московска филхармония, с Ленинградска филхармония, с парижкия оркестър, който след оркестъра на Баренбой втория, с Виенския камерен оркестър, Стокхолмска филхармония, с Кралския оркестър на Токио, това са Сиднейското национално радио, това са големи оркестри, впечатляващи оркестри, с повечето филхармонии европейски, с оркестър на Академия Санта Чилия, с оркестъра на Рай и Римското радио. Това са големи, това са велики оркестри. Наистина аз стигнах до високото ниво, където оттам трябваше да прескоча, за да влезе в нивото Берлинска Виенска филхармония. Но там не се влиза. Там се влиза само при определени обстоятелства. Не говоря само за мене. Говоря и за моите колеги. Thank you.
Аз съм свирил пред може би 200 или 300 милиона, защото съм изнасял два концерта на ОИРТ, един от София, един от Пилзен, които бяха предавани директно в 12 страни. Представи, избрайте ги. Както и концерта ми с радиооркестъра Грик, когато имахме турне във Франция, големия аудиторий на Френското радио, мене на Франс Мюзик ми казаха, че аудиторията е от 17 милиона. Как си представяте тия работи? Вие знаете ли каква нервна система и каква подготовка трябва да има човек? Ние свириме с мускули, с психика, естествено, и с сърце и емоция, но има и един баланс на рационалното и емоционалното, което ние трябва да постигнем, но трябва да доминираме и тези мускулни рефлекси, които аз би ги нарекал, това са нашите изразни средства, с които ние боравим, изваждайки тези някой път, дори вълшебни звуци. Имам някои концерти, в които чувствах, че съм откъснат от земята. Тоест, изпаднах в безтегловност. Няма да повярвате, един от тези концерти е в Мексико. По време на турнето ми в Софийска филхармония. Другия ми концерт беше в Кардиф, в Англия, Уелс, където свирих Рахманинов. Повярвайте ми, изпадаш в такова състояние, в което забравяш, че има инструмент, забравяш, че има оркестър, забравяш, че има диригент, забравяш, че има публика, забравяш. И само музицираш. Това са много редки. Това са наистина редки вдъхновения. Божествени моменти, които не винаги ги има човек. Изпълнител. Вие не можете да си представите какво е човек да се бори с слаб оркестър и слаб диригент. Това е непоносима битка. Непоносимо. Обаче аз се не гърбам с тази задача. А не можете да си представите какво удовлетворение човек да свири с голям диригент. Има някои хора, диригенти, с които трябва да репетираш дори сам пиано и диригент, пиано и диригент. Да не говорим с оркестъра колко репетиции. Има диригенти, с които не, само като се погледнеш, всичко е наред. Фантастичният диригент за ансамблово свиране е Васил Стефанов. Беше Васил Стефанов. Той беше наистина изключителен, голям диригент. Ние загубихме една
неповторима плеяда от гениални. Не прекалявам, като казвам, не превеличавам така гениални. Това бяха наистина забележителни музиканти. Не знам дали това поколение се повтори. Ние имаме огромна загуба. Това е Константин Илиев, Добрин Петков, Васил Стефанов, Димитър Манолов, Емил Чакъров, Александър Владигеров, Иван Вълпе, Иван Маринов. Това са много... Всичките един до друг мастити. Емил Главанаков, главният диригент на Варненска филхармония, забележителен музикант. Мога да ги изберем. Васил Арнудов. Той беше хоров диригент, но при него хора звучеше като инструмент. Кариерата е свързана с много други неща. Кариерата в днешно време е един своеобразен бизнес, за съжаление, да го нарека търговия. Има железни закони, които мисля, че ние още не сме ги осъзнали. Практически всеки артист, зад който стои грамофонна фирма, има по-голям шанс от този, който е изолиран, който няма подкрепа. При нас кое беше хубавото? Че държавата стоеше зад гърба ни. Разбирате ли, конкурса е нищо. Това те чуят нищо. Оттам нататък има една огромна организационна дейност, която трябва да бъде направена от голями тръстове. Какви ще бъдат? Дали държава ще бъде? Дали ще бъде определена етническа група или националност? Вече това е различно. Ще стане едно голямо престъпление, защото в момента се готви едно голямо изтичане на български таланти в чужбина. Те тук нямат просто перспектива. Обаче, докато продължава телевизията и преста да бълва тия глупости, тия, бих казал, гадости, никой няма да се посвети 15 години от живота си да учи класическа музика. Всеки ще иска да изпее една естрадна песен от 4 ноти, които може би не ги знае кои са, и ще каже, аз няма да уча 15 години, но ще стана известен, ще си направя една хубава рокля с голямо деколте и да видите какво става. Това е положението, за съжаление.
Аз в момента не правя пропаганда на комунистическия режим, но мога да ви кажа, че социализма, в така наречения здрав социализъм, в определен период наистина се интересуваше от култура. И може би за това, защото много лошо се говореше за България. И ние искахме да компенсираме, че тук няма само аборигени, има наистина талантливи хора, хора с история. Сега, ако ме попитат и ако бях на 20 години, никога нямаше да остана тук, да го имате предвид. И това ще направят, предполагам, голяма част от студентите. Защото няма места, просто нямат къде да работят. Виждате какво става? Съкръщават опери, цели оркестри съкръщават. Под формата на обединението. Това не е обединение, това е просто изчистване на хора. Вярно е, че сме малка страна, имаме много оркестри, много преди. Добре, държавата е за това, за да дотира една култура, едни институции, които да образоват населението. Ние не можем да кажем, че класическата музика ни е в кръвта. Ни най-малко не можем. Обаче трябва да се стремим към това нещо. Върнах се в България, защото имах идеални условия. Предоставени ми бяха идеални условия за работа. И практически какво? Аз имам роял, който държавата ми е отпуснала. Имал съм концерти навсякъде. Записи съм правил. Нямал съм ограничения по отношение на моето съществуване на изпълнител. Но сега аз няма да правя политически сравнения. Едно е сигурно, че в момента държавата не се занимава с музиката. Защото не можеш ти да излезеш да си изпел две песни, нали, естрадни, или да си влезъл в някаква група и да кажеш, аз съм музикант. Но вижте какво, звукът звукът има височина и определени стойности. Звукът няма нищо общо с шума. Шума е звук с неопределена височина. Значи това, че някой крещи или че някой пее някакви вулгарни работи, това още не значи, че той е музикант. Първо, той няма образование. Наистина, говори се, че някои певици не знаят нотите. Би могло да бъде верно това нещо. Вече явно целта да се покаже, че България страна има музикални таланти, никого не го интересува. Но това не значи, че тия хора тук, които учат музика, трябва да загинат и да умрат. Или да бъдат изнесени. Те ще отидат на мънки. Какво ще правят? Ще преподават някъде солфеж или ще вършат някаква черна работа в музиката. Няма да представят достойно България като българи. Това ще бъде.
Иван Дренников преподава вече 10 години. Въпреки многобройните майсторски класове в Европа, Южна Америка и Съединените щати, които е водил, искрено вярва в постоянната педагогическа работа. От 2008 година е професор по пиано в Националната музикална академия. Оказва се, че мога да преподавам, въпреки че всички казваха, че няма да мога. Не е верно, защото аз имам аналитично отношение към изпълнителското изкуство, съответно мога и да преподавам. Но не това е важното. Важното е, че аз ако нямам талантливи ученици, аз не мога да постигна нищо. Тази кариера, освен ужасяващия труд, напрежение, изисква толкова много компромиси, толкова много дипломатичност, толкова много усилия. Зависи от толкова много неща, които никой обикновен слушател или любител не може да си представи. Именно за това аз стигнах до най-високото ниво, без да влеза в международната мафия и казах, стига до тук. Това е аз. Между другото, полека-лека се оттеглям от подиума. Няма да престана да се появявам. Редко, но ще се появявам. За мен е най-ценното в изпълнителското изкуство е да можеш да докоснеш сърцето на слушателя. Разбира се, и да го накараш да мисли. Аз не обичам изпълнители, които поднасят на блюдо смляна храна. Тоест, начинът, по който поднасят едно музикално произведение, може би те се опитват няколко неща. Или евтин успех, или да го направят разбираемо, или да въздействат по много елементарен начин. Аз това нещо не обичам. Аз обичам публиката да дойде при мен. Тоест, трябва да стане така, че ако аз успея да привлека публиката при мен и още повече, ако успея да развълна, значи аз съм постигнал всичко. Това е, мисля, че това е най-важното нещо в музиката. Изпълнителът трябва да бъде леко егоистичен. Знаете ли защо? Егоистичен, защото трябва да се съхраняваш. Някой път това нещо хората го тълкуват като егоизъм. Не е верно. Аз трябва да си легна, не трябва да общувам с много хора, трябва да си почина, имам нужда от спокойствие, имам нужда от работа. Някои неща, които не мога да се изразходвам за неща, които обикновеният човек би ги направил с огромна лекота. Не, аз трябва да съхранявам себе си за сцената. Това е едно. Аз съм човек много толерантен, много толерантен, дори към хората, които знам, че не ме уважават.
не съм заслужил това, но има такива и то много. И те, които ми пречат активно. Толерантен съм, способен съм да събравя, но мисля, че при мен е трудолюбивостта е много важно нещо и аз имам едно чувство на достоинство. Гарантираме, че ако не бях прият радушно от публика или от професионалисти, аз нямаше да правя тази професия. Тоест нямаше да се съгласа да бъда някъде така между другото. Ма това не е от, това не е нарцисизъм. Това е просто някакво едно благородно съревнование, което, слава Богу, че Господ ми е дал нещо. Защото в края на края аз вярвам, че всеки се ражда с определена доза талант за определена дейност. В случая при мен е с изкуството. И все пак, кое е най-доброто от Иван Дреников? Все пак мисля, че моята... това не знам дали е амбиция. Това е може би някаква упоритост ли какво, не знам. Може би желание да реализирам това, което ми е дадено отгоре. Не знам. Така. Мисля, че талантът е нещо велико. Все пак, може би, в някаква степен го притежавам.